Търсене на вътрешното равновесие или смелостта да бъдеш цял. Какво е равновесие? Мълчание на ума или мир в сърцето? Липса на буря или способност да останеш цял в нея? И ако е мир, от какво трябва да се умирим? С кого водим битката? Не е ли тя със самите нас? Кое в нас се стреми към цялостност? Има ли глас, който никога не спира да пита, дори когато всички други мълчат? И защо понякога точно в най-силната болка усещаме, че сме най-близо до себе си? Как разпознаваме кога сме себе си? Нима не сме били в себе си, когато сме лъгали, че сме добре, когато сме се усмихвали, а вътре сме се разпадали? Кой беше този, който знаеше истината, но мълчеше? Защо бягаме? От какво точно се страхуваме да останем сами? От болката ли? Или от това, което ще разберем за себе си, когато никой не ни гледа? Коя част в нас не се отказва? Има ли нещо в нас, което ни наблюдава без осъждане, което не крещи, не изисква, не обвинява, а просто чака? Кой е този вътрешен наблюдател и защо толкова рядко му даваме думата? Какво е да бъдеш цял? Да си без пукнатини? Или просто да не се срамуваш от тях? Можеш ли да бъдеш цял, когато си тъжен, когато си изгубен, когато си гневен? Нима не е в тези моменти, когато си най-истински? Можем ли да бъдем хармонични, ако не сме първо честни? Има ли хармония без истина? А може ли да има истина без болка? Ако се стремим към вътрешен покой, готови ли сме да се откажем от илюзията си? И ако не, сме кого лъжем? Какво е истинска духовност? Медитация, теория, високи вибрации? Или способност да останеш с раната си, без да я украсяваш с думи? Може ли духовността да бъде удобна, или ако е удобна, вече не е духовност? Какво всъщност означава да се върнеш в себе си? Къде сме били през цялото това време и ако сме се отдалечили, как ще разпознаем пътя обратно? По усещането за лекота или по сълзите? И когато се върнем, ще се приемем ли? Или пак ще си поставим нова цел, нова версия на себе си, която да гоним? Защо е толкова трудно да останем? Пътят към себеопознаване не е лек и никога не е бил. Не е пътека от цитати в социалните мрежи, нито е курс, след който получаваш диплома за духовно израстване. Не е йога постелка с изглед към залеза. Това е тиха революция в теб самия. Пътуване без навигация, влизане в собствените сенки без гаранция, че ще излезеш същия. Кога за последно беше напълно честен със себе си? Кога се осмели да останеш в болката, без да я покриваш с обяснение, без да я преглъща с усмивка? Истинското себепознание не е момент на просветление, а серия от вътрешни разпади. Това е болка, която не можеш повече да заглушаваш. Истина, която не можеш да върнеш обратно в мълчание. То започва там, където свършва илюзията. Когато спреш да бягаш и се изправиш пред себе си, така както никога не си го правил. Без защитни механизми, без извинение, без трябва и не бива. Да се вгледаш в собствените си рани, това не е просто акт на смелост. Това е любов, дълбока, искрена, нелъскава любов. Любов, която казва: оставам с теб дори когато не си красив, дори когато си счупен, дори когато се мразиш. Това е завръщане не към представата за себе си, а към самия себе си. Но как да разбереш, че си се изгубил? Как да различиш собствения си глас от този на страха, вината, обществото? Началото често е красиво. Първото прозрение те кара да се чувстваш като човек, който за първи път вижда светлина след дълъг сън. Всичко изглежда ясно, леко, смислено, но просветлението не издържа дълго.
след него идва мракът, защото всяка светлина хвърля сянка и точно там в сянката започва истинския процес. Точно там откриваш, че не си се променил, а само си се разкрил и това може да е ужасяващо. Понякога вярваш, че се проваляш, че вървиш назад, но кой в теб не се отказва? Коя част от теб се надига дори когато всичко друго в теб се срива? Има една част, зрялата, тиха, непретенциозна. Тя не търси утеха, а истина. Не обещава бързи резултати, а настоява за присъствие. Тази част не се впечатлява от духовни клишета, не вярва на шум, а на тишина. Наричаме я възрастния. Той не отрича тъмното, прегръща го, не защото е лесно, а защото знае, че светлината без сянка е илюзия. За разлика от него, вътрешния подрастваше гладен за внимание, гладен за любов, гладен за смисъл и понякога той бяга в духовност. Духовност ли казах? Псевдодуховност, която не лекува, а замазва в концепции, в ритуали, в мантри, в книги, в лайфове, но никъде не намира онова, което най-много търси. Контакт със себе си, истински, автентичен, без посредници. Колко от нас живеят като туристи в собствения си живот? Колко пъти сме се обличали с нова самоличност, само за да скрием, че не знаем кои сме? Истинското себепознание не е поредната маска. То е обратното – разсъбличане до кожа, до уязвимост, до приемане. Именно там, в това неприкрито «аз съм такъв», започва завръщането у дома. И тук стигаме до темата за хармонията като завръщане. Какво е хармонията в свят, в който шумът се е превърнал в навик? Шум от мисли, от очаквания, от роли. Реклама на щастие, но вътрешна тишина няма. Ами, ако истинската хармония не е тиха музика на заден фон, а способността да стоиш в бурята без да се разпадаш. Истинската хармония не е захаросано спокойствие. Тя е диво, смело, понякога разкъсващо състояние на присъствие. Да бъдеш буден, когато ти се спи, да останеш, когато ти се бяга, да слушаш, когато ти се крещи. Тя не е награда, тя е избор. Избор да се довериш на ритъма между светлото и тъмното, между болката и покоя, между ранимостта и мъдростта. Дори не търсиш съвършен баланс, а да се научиш да танцуваш вътре, в дисбаланс. Колко от нас чакат всичко да е наред, за да се почувстват цели? Ами ако всичко да е наред, никога не дойде. Ами ако равновесието не е състояние, а вътрешна готовност да живееш в движение. Хармонията не идва, когато подредиш всичко. Тя идва, когато се откажеш да контролираш всяко нещо. Когато започнеш да вярваш, че можеш да носиш и светлината, и тъмнината в себе си, и двете са твои. И двете те правят цял. И тогава вече не питаш: къде си мое равновесие? Защото разбираш, че никога не си го губил. Просто си бил далеч от себе си. Да се върнеш тук, да се върнеш в себе си, да се осмелиш да бъдеш цял не защото си перфектен, а защото си жив. И може би тогава ще разбереш, цялостта не е отсъствие на счупване, тя е избор да не се срамуваш от пукнатините. Смелостта не е да не падаш, смелостта е да останеш дори когато боли. Защото най-дълбокото равновесие не се намира, то се помни. А най-смелото нещо, което някога ще направим, е не да станем по-добра версия на себе си, а просто да се върнем.